Здравейте, как сте хора? Аз съм добре, вие? Така, и здравейте потребители от VBOX 7 и от YouTube. Аз съм Гладиатора и днес някакво да правя, зато и почнах да снимам и в този сървър, нали, дето любимия ми сървър. Там, тук вътре сега няма никой, не знам защо, защото сигурно е много рано, аз тук ще ставам. И сега в момента мисля, че е 9 часа. Да. 9:30 ли колко е? Абе 9, някъде там. Добре. Сега. Какво да правя? Кажи ми бе, Джейки. Така. Някакво да правя, да знам. Малко лагва. То винаги ми лагва на клипа. Сори, че го казвам. Почти винаги, но защо толкова много ми лагва? Ако някой знае, моля ви да ми каже. Добре. Не знам какво да правя в момента. Чакайте. Не ще ми на спектатор. Ще чакам някой да влезе. Няма какво да кажа просто. Няма това. Просто не знам какво да правя в момента. Вече съм ви показвал какво има вътре. Какво има вътре в сървъра и около него. И да, казал съм ви вече за това. Направил съм клип, ревю, се казва за забравих му заглавието. Да, дето беше и бая отдавна и зато и. Та сега не знам какво да правим. Въй! Бъгнах са! Не, молата! Не. Стига, бе. Добре. И какво? Ще си пусна да слушам музичка. Фреш. Айде! О, да, това беше яко. Добре. Не знам, направя го някакъв фън епизод, тъй нямаше какво да правя, но той и сега някакво да правя. Чаках някой да влезе в сървъра, ама то никой не влиза и за това няма да стоя вътре. Не, ще стоя. Изчакам някой да влезе. 9 часа и никой няма. Обикновено в 10 часа почти сървъра е пълен. Днеска нещо не им се играе на ората. Добре, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един лайк. Ако не, и subscribe. Довиждане. Бай-бай.